Вчера по повод наближаващите празници в читалище Хаджи Ненчо Палавей в Копривщица се състоя празничен концерт на ученици от средно училище Любен Каравелов. Салонът се изпълни с многобройна публика. По традиция събитието бе открито от духови оркестър към училището с изпълнението на класически произведения. Последваха минути изпълнени с музика, песни и танци, в които децата от начален курс пресъздадоха традиции, свързани с кичането на сурвакарката и значението на символичната украса по нея, танцуваха снежинки и снежни човеци, които символично направиха партина на очаквания гост дядо Коледа. Децата от трети клас пресъздадоха библейската сцена по раждането на младенеца с благословията на ангелите и тримата мъдреци. Средните класове възпроизведоха посрещането на коледарите, които благословиха с наричанията си всички присъстващи, а малките гайдари Иван Скендеров и Нешо Кривиралчев съпроводиха с музиката си изпълнението на Цвети Мавродиев и Лора Ватахова. На сцената се изви кръшно хоро от участниците. Програмата бе изпълнена с много стихове, посветени на предстоящите празници. Учениците от горен курс изпълниха рецитал, посветен на надеждата и любовта. Директорът на учебното заведение награди участници в конкурса за литературно произведение и рисунка в три възрастови категории. При най-малките за рисунка награди за трето място грабнаха Ростислава Спасова, Диана Каменарова, Александър Меслеков и рисунка, чийто автор остана анонимен. На второ място бе връчен приз на Лора Ватахова, а първенец бе Боряна Азманова от първи клас. За литература при малките първо място завоюва Петя Георгиева, а нейна подгласничка стана Цветина Мерджанова. Във втора възрастова категория за рисунка и за литературна творба всички награди отидоха при ученици от основно училище Свети Свети Кирил и Методий в село Антон. За рисунка Иван Маджаров трето място, второто отиде при Иван Динеков, а първото при Елица Недева. За литературна творба на първо място стана Анелия Лесова, на второ Силвана Ангелова, а на трето Веселина Аргирова. В последната категория бе присъдена само една награда на Диляна Дюлгярова от Копривщица. Празничният концерт завърши с емоционалното изпълнение на мажоретния състав и духови оркестър. Училището изказа благодарност на институциите в града. Събитието бе уважено от кмета на общината Бойка Дюлгярова, от председателя на Общинския съвет Любомир Цеков и съветници.